Здравейте! Днеска ще ви покажем как да си влезете в cPanel през клиентския ви профил или чрез директно въвеждане на адреса в браузъра. Първо, влизате в клиентския профил. Въвеждате вашия имейл адрес и парола. Бутона се намира при активни продукти и услуги. Бутона е вход към cPanel. Вече сте в cPanel и сега ще ви покажем как става, когато го въведете директно в браузъра. Тук въвеждате адреса на cPanel за вашия сайт. Тук сега въвеждате вашият юзернейм и парола. Вече сте в cPanel. До следващия път!